Какво става, хора? Аз съм Нико. И днес ще говорим за моята промяна. Като не само като сеща съм и като човек. Как съм се променял през години. Трябва да започнем още в далечната 2009 година, когато аз съм бил на 5-6 годинки и съм гледал WWE, гледал съм новините на нова и така нататък и така нататък. Тогава съм бил още малко невръсно детенце, което не знае, че през 2016 ще започна YouTube канал, като предполагам, че съм могъл да започна YouTube канал още през 2015, защото през 2015 получих първи си смартфон. Както е, още през юни 2015 съм могъл да направя YouTube канал. Както е, там за всичките тези години, 14, тая година става 15, както е, успях да развя, че аз не мога да остана с един характер и с една мисъл за определена ситуация. През 2010 година, 6-7 годинки вече, нормално израствам все повече и повече. Пораствам, вече съм на училище, първи клас, както се вика. И когато се изпраща, още първи клас изпращахме 12-ти клас. Както? Във втори клас вече бях по-така странен, защото спомням се един път имахме някакъв час. И аз такова, да тръгна да отида. Хуай. Нали, последната на часа излязох, затворих вратата. Вратата нямаше прозорци, така че вратите нямаха прозорчета. Така че да минах на ляво надясно пред вратата, нямаше да се разбере. Трябваше да отворя вратата и тогава да разбера, че съм, нали? Та, излязох, затворих си вратата. Отидох до лавката, отидох до туалетна, пак отидох до лавката, поседях малко пред диванчето, пред кабината и си влязох. Е това. Там през 2012-та, поне спомням, че от 2012-та до 2014-та беше единственото училище, в което учих два клас. В другите училища съм учил само по един клас. В първи клас в едно училище, в този клас в друго училище, трети клас, четвърти клас в едно училище, пети клас в едно училище, шести клас в друго училище, седми клас тук в Панагюрище и осми клас тук. Бао. Още едно училище, което ме е задържало 2 години. Така. През 2011-та, трети клас, вече това на 10 години почти. Те да на 9 ставам. През 2013-та ставах на 10. Общо взето нищо интересно. Обаче през 2014-та, когато най-вече израснах, вече почнах да се интересувам повече от различни теми в съответност футбол, коли, такива работи и от Counter-Strike 1.6. Най-яката игра и FIFA, но главно CS, сеща се. Там през 2014-та, като се преместих в другото даскало,
вече така някак си 11 годишен, ама по-така с учениците и още като цяло хората в пети клас моя се държаха по-така странно. Не е като един нормален пети клас ми, как да кажа, говориха за по-така неща, Барса, Реал, това ма, слежда се. Докато в пети клас ние говорихме за блейблейдове, кой е моя последен блейблейда, кой има повече атак демедж на Йогио картата или на кой картата са по-оригинални или по-силни. Така дойде 2015-та, когато аз вече ставах, нали, на 12 и бях вече така по... Почнах да гледам YouTube повече. Тогава, когато загубих в финалата за Купата на България през 2015 с Черноморе. Квално 2 минути останаха до дуспите и 1 минута оставаше до края на родното време. 1 минута не деше да вземем купата и пада станахме. Такова. А тогава купата не я бяхме печели от 8 години. Мисля, няма да я печелим още до 12 години. Така. Какво да кажа? През 2015-та вече по-така почнах да се интересувам от футбол, по-малко от коли. И през 2014-та станаха тези истории. През 2016-та за първи път клюхнала, човек. За първи път. И, значи 2016-та преместих се тука и тогава отидох на море, човек. Сеща се. В Варна. Живее Варна. Там... Още зато... С отчастност... Не съжалявам... Че се преместих от София в тука. Но... Само тук няма толкова неща за правене, колкото в София. Да, тук започнах моето канал, но не е моето канал, аз канал ми съществува от 2010-2020 декември 2010, но аз съм почнал да снимам ноември 2016. Това няма нищо общо. Там дойде 2016, дойде лятото, после дойде есента, когато на 2 октомври започнах училище, защото не знам, защото още се записвах, сеща се. И след като се записах, дойдеха и тези клипове. Белот, Блокзорс. Та въобще, тук не съм мислил въобще за постоянност. Тук просто снимам се с някаква програма там, каквото мога. Завършвам се с Гоф епизод 1. Епизод 2 няма, естествено. Тук вече е март месец 2017-та. Тук още не бяхме били с Кадвенова. Ама... Тако... Вече имам по-така нормални виждания. Е, тук вече някъде мислих за фен среща. Още нямах 140 абоната. И аз вече мисля за фен среща. Ето, 135 абоната. Ето. Преди 11 месеца, кога е този клип? Този клип е на 29 май. И фен среща на 17 юни, бра. Там, затова е говоря, че какво да кажа? Стрит или един събос не можах да стигна дъската, го уточнихме. 2017 беше много хубава година.
Успях да разбера още повече неща за себе си и за другите хора, като 20 месеца есента беше много яка. И зимата всичко беше як през 20 месеца. Започнах да правя по-як контент, по-як клипове. Поне според мен, според другите си бяха същите булшитни на YouTube и поредния нещастник, който се опитва да прави клипове и копира пакт. Това си е моя работа, какво ще снимам. Аз кой бърг на какво ще снимам? Дали ще снимам за пакт? Ако ще и на... Де знам. Ако ще и на PewDiePie бот ще снимам. Кой ме интересува вас? А? Както е. И дойде 2018-та, когато аз... Не, аз през 2017-та почнах да играя в FIFA, забрах това да го кажа. През 2017-та, още когато беше FIFA с 17 мобил, започна да играя, но не съм се стил да снимам. Както е. Да, сетих се как тихо. През 2017-та взех първите си Yu-Gi-Oh карти. Да, на 26 ноември. Браво. Първи карти, после... Кога още? 26... да. Взел съм ги в един същи ден. Yu-Gi-Oh карти, почнах се интересувам от Yu-Gi-Oh. Ноември месец. Ето тук влогове. Връщах се всеки месец. Значи до този влог 05. Всеки месец бях в София. Буквално всеки месец бях в София. Заради зъболекар. Не заради дума. Ето тук вече е пактон. Май трябваше да се там много пактон, но как не. С песната си седи. Тук този клип беше малко така... What? Защо? Недей. За 50% минус 10% от... Около 40% от хората казаха не, недей, молите се, остане, някакво да правя. И останалите 60% казаха, ама не са от тук, ти не мога да играеш, ай, най-накрая ми се мая от главата. Да. Да, аз продължавам да качвам. И както виждате, качвам каквото си искам. Казах, че ще качвам влогове тук и ми не качвам влогове. Ще кача влог, правя влог, една част, тя е 2 минути и 9 секунди. Не, 2 минути и 36 секунди. Обаче, ще трябва да продължа влога, влога ще продължи утре. Утре сутринта. Утре сутринта ще запиша още един влог. Ево. Та, тука, през 2 семестра разах. Почнах се интересувам от Покемон, почнах се от повече неща, Бакуган, Наруто, сеш по-яката работа, защото 8-ми клас, до година 9-ти клас ще уча немски и да. Та, общо следто за 14 години научих, че аз съм доста така непокист, че съм доста странен човек, който се държи доста странно в някои ситуации. И да, не разбирам от повече работи, но не може всеки човек да е перфектен, така че за 5000 лата ще направя гивой. Че как ще направиш 5000 лата, като ти са имаш 185. Тия 5000-та каш гивой. Ти гивой ще направиш, когато станеш на 60 години. Та го получих като хейт днес. Как ти? Та... Още не казвам това ще всичко за клип. Покладно. Мисля, че
За всичко това, което научих, беше заслужаваше си. Да, учих японски, не научих японски. Учих италиански, не научих италиански. Учих испански и не научих испански. Да, буквално има езици, които съм ги учил, но така и не съм ги научил, че да мога да ги говоря. Мисъл, все едно да кажеш, да си учил, да кажем, английски, обаче английски можеш да го говориш колкото да разбираш какво ти говорят в Counter-Strike твоите играчи, ако са чужденци. Или примерно, ако учиш италиански, аз примерно знам италиански колкото ли, бонджорно, тия рад сеш, главните работи. За японския, окария маска, кой не чува и кой не чува, това е държавната, на кой да не чува. Кой да не чува, това е държавната, аз не мога да кажа кой не чува. Та така. Ей, сега ще кажа нещо. Добре, че гледах този клип, аз бях Нико, виждате колко е часа в момента. Главно аз вместо да спа, чувате съм на училище, аз правя клипа е в 1 часа през нощта. Честито. Чао е бе, остава 2 дни до юни месец. Ей, браво. Ай, за 1 юни ще има специален клип. Казвам ви, за 1 юни ще има специален клип. Сега да ви кажа, не, няма да спрям още клипа. Ще спра клипа, когато искаш. Продължавам. Да, за следващите клипове, тъй като не мисля, че имам много история, поне сега аз не се сещам. Мисля за следващите 2 дни да си донаправя влога, да го направя поне колко минути да е поне. 3 минути, този 3 минути и място тук е записано. Бе, моя 2:36. Абе ще запиша още 2 минути утре сутринта и още 2 минути в четвъртък. Вас в четвъртък, в среда. Още 2-3 минути в среда. И ще стане 7 минути. 7-8 минути влог, така че всичко ще е тип-топ. За влоговете. За историите. Сега ще помислим какво да ще правим с определените поредици и така нататък. Пакта, пакта. Епизодът мога да има на 1 юни. Така. Пак Clash Royale епизод ще има на 2 юни. А боксинг... На кого да анбоксвам, като няма нищо. Аз всичко съм си анбоксвал. Не. Моя Joy Station. Не знам какво е това. Така да го спомена. Ще писам с китарата. Добре. Това да анбоксвам. Добре, анбоксинг скоро няма да има, защото нищо не съм скупил. Survival няма да има, Rocket Ball не. Влог, както казах, влог ще има. Завършен официално влог ще има на 31 май, така че очаквайте на 31 май след 6 часа. Какви други клипове? Майнкрафт ще има... Майнкрафт ще има чак на 1 юни, както казах, с пакта. Влоговете, Clash of Clans... Да, Clash of Clans... Не знам, Clash of Clans ще има или други ден, или на 1 юни, както казах. Може и на 2. За Evo Top Driver на 3 юни, защото... Така. Да. 3 юни. Какво да бе? Ще направя специален клип за 185 лата, не ме интересува, че не е на 0. За 185 лата клип ще има на 5 юни. Стрим. Аз съм правил стримове, ама вие толкова сте видяли. Стрим ще има на 6 юни. Не, аз... На 6 юни, не, по-рано.
Е, тук на това. На 1 юни вечерта ще има стрим. От 8 часа, прием. От 8 часа стрим. А Крафтмания ще има на 6 юни, както казах. Хърдстон ще има на 7 юни. Q&A ще има на 8 юни. Гледайте как се подеждат. FIFA Mobile ще има на... FIFA Mobile ще има... Утре ще има FIFA Mobile. Не. На 9, на 10 юни ще има FIFA Mobile. Готов. Разпределихме се. И Raft ще има на 11 юни. Добре. Разпределихме се. Какво ще правим? Разбрахте ли се? Не. Добре, ще ви кажа до края на седмицата какво да очаквате. На 30 май нищо да не очаквате. На 31 май да очаквате влог 06. На 1 юни да очаквате пакта епизод 35 и стрим вечерта от 8 часа. На 2 юни ще очаквате Clash Royale. На 3 юни ще очаквате Clash of Clans. Това е. Благодаря, че гледахте, приятели и предатели и приятели от YouTube. Чао, чао. Ще се видим на 31 май.